На първо място, смятам, че господин Балабанов, така поне което наблюдаваме, че вашата детска мечта е да приличате на Бойко Борисов, но не може да го стигнете, за жалост, явно. На второ място, ИТН, доколкото знам, вие сте малкото ДПС. Аз не съм видял вашата цяла парламентарна група да е подписала декларацията, за разлика от нашата. Така че малкото ДПС да седне да обяснява на нас, 133 годишна партия, на кой сме. Не, ние не сме на Орлин Алексиев, само това мога да ви кажа. Доколкото до колегите от Продължаваме промяната и Демократична България, след като ние сме подписали санитарния кордон, след като имаме подписан санитарен кордон, който прави мнозинство в Народното събрание, смятам, че доцент Наталия Киселова е най-добрият избор. Смятам, че тя трябва да бъде подкрепена. Освен това, ние имаме решение и на парламентарната група, и на доцент Наталия Киселова, че ако доцент Наталия Киселова бъде избрана с гласовете на ДПС Ново начало, тя ще си даде оставката. Говориме, ако тези гласове са решаващите. Защото това, че Делян Пеевски решава да я подкрепи, не значи, че ние някога сме разговаряли с него, не значи, че някога сме искали подкрепа от него. И това мисля, че е ясно на целия парламент и на цялото общество. Ние в такъв фарс не може да участваме. Благодаря. Благодаря, господин Вълков.